Уважаеми колеги, мотивите ми да направя това предложение са, че в първоначално предложената редакция на параграф 6, сега вече параграф 8, не е ясно какво се има предвид, когато се изисква разрешителните по член 50 алинея 1 да се преразглеждат задължително по отношение на съответствието с целите за опазване на околната среда по член 156а и за изпълнение на условията за планираните изключения по член 156б-156ж. Това е една изключително обтекаема формулировка. Още по-предснително е предвиденото изменение или прекратяване по служебен път на разрешителното по член 50 или не е първа, случаите, в които упражняването на правата по разрешителното представлява натиск върху състоянието на водите, допринасят за непостигане на доброто им състояние или за неизпълнение на условията по член 156б-156ж. С оглед избягване на неясноти в тълкуването и прилагането на тази така важна разпоредба, е необходимо текстът да се редактира, като се уредят случаите, в които следва да се преразглеждат издадените разрешително с оглед установяване на съответствието им с целите за опазване на околната среда по член 156а. Също така следва да се уточни кога едно разрешително ще се изменя и кога ще се прекратява. Също така, тъй като се предлага да се вместят процедурите по изменение, респективно прекратяване на разрешителната с процедурата по разработване на плановете за управление на речните басейни, следва да се създадат съответните разпоредби с оглед гарантиране на работещ механизъм за това съвместяване, без да бъдат нарушени правата на титулярите на разрешителните. Считам, че следва да бъдем изключително внимателни, когато създаваме механизми за служебно изменение или прекратяване на вече издадени и действащи разрешителни, и то на основание съответствие с някакви цели или изпълнение на някакви условия, които не са изрично заложени в тях. Влязлото в сила и действащо разрешително е индивидуален административен акт и е краен акт по своята същност и държавата следва да интервенира в правата по него в крайен случай, защото освен всичко друго, това създава изключителна несигурност в икономическите субекти по отношение на техния бизнес и влияе зле върху инвестиционния климат като цяло. От друга страна, неясните и обтекаеми разпоредби генерират лоши управленски практики, широки възможности за корупционни действия и за нерегламентиран натиск върху бизнеса, било от конкуренти, било от желащи да го придобият на занижени цени. Поради горните съображения, призовавам колегите народни представители да подкрепят преработения текст на параграф 6, по-настоящен вече параграф 8, с който се създава новия член 50А, тъй като в него неяснотите са изчистени, гаранциите за ненарушаване на правата на титулярите на разрешителните са по-големи и създадените механизми са по-добри, без това да е за сметка на опазване на водите. Бих искал да бъда коректен, да изкажа, че аз своите резерви ги представих по отношение на тези текстове и по време на разглеждане на законопроекта на първо четене и в Комисията по околна среда и води и тук в пленарна зала. Беше поет ангажимент и от страна на Министерството на околната среда и водите и експертите. И искам да благодаря на тях, че в диалогична среда и с експерти от Комисията успяхме да намерим текстовете, които наистина уреждат много по-добра степен отношенията. Това е в интерес на всички ни и най-вече за по-добър инвестиционен климат и бизнеса да има своята сигурност и съответните отношения в тази сфера да бъдат уредени възможно на по-добро ниво. Благодаря ви. Благодаря ви, господин.